Започваме ето в това положение. Пациентът е в положение коленен седеж или на японски сейза. Вие сте застанали зад. Ами ще работите, тъй като времето е много ограничено и ще ви покажа основни моменти от техниката за изпълнение. Започва се първо с масаж. Виден мускул. Съответно се преминава в 3 линии, по 5 точки. Работим врата 2 пъти. Работи се с умерена сила. Това, което ви казах, че в Япония се работи много по-бързо и по-леко. Като в Япония се работи по този начин. Ние ще се работим като европейци, така да се каже. След което се застава за пациента. Започваме с мобилизация на наместване на шино грешно.